Аре, аз го отком. Аз го занимавам го. Давай. Разкарай се оттам на PSP, ако тръгне да бяга. Нищо бе? Какво толкова? Да. Снимаш ли? Аз се чудя кой да убивам. Дори 17-4, добър стат. Мама ви чакали. Ах, стига. Знам, то си отвратителен, аз Бяга, кой ме хитва така гадно бе? Падна в равина. Големи чакали сега заради вземам АВП-то. Падна в равина. В равина е. Още един умря. Аре, ела сами бе, путко. Ела ми са бе, ела ми бе. Ох, бях си пуснал аурата. Ви забравяте ме такова да ме изчупи сета. Абе, 19-5, добър стат ли? Била. Дали като за сърф? Но Имам ги предвид час. Не мога бръдна за момента. Ами те чакалят над това и трябва да си поне някакъв опитен тук. Началото. Да се обръщаш да сърфираш назад и ги стреляш. Аз лично те я правя. Върши работа. гледай уно от мен какво прави, гледай. Но то сигурно, че зацепа като... В лавата. Мама ти се ела тук тъй. Чакал, че Yu-Gi-Oh is back. Там пише. Аха. Трима го трепам. Убили Джаспер. Намерих къде кампито е. Гледай легендарка след легендарка. Умира. Умре What легендарка. the... мама ти... Това не е реално. Ама е реалност. Умря. Най-накрая, брат. Ако ти е достатъчно силен да хоснеш сервер, да сложиш такова плагин, да тренираш. В смисъл, ако ще се заинтересува от сърф. Томас, the hacker. Ето като равина е. Ще го бутна в равина. Това е... Яде легендарка. Здрасти, къде изчезна бе? Ари бе, как отзад? Честно казано, Няма съградник амнезия. те са прото заради това малко ще трудничко ги убиваш. Откъде бе? Обикалят навсякъде, аз обикалям. Добре бе, откъде ме взе? Намерих чакала. Тупа, вау, да не взел някакъв туп меч без фар аспект. Гледай го, откъде ме дали той Евербой бе? Чакай горе, че се отивам да ги изчистя всичките букуци. Това, вау, да вместо него да бие, мене бие. Абе, гледай го. Абе, този къде е бе, човек? Той е бася. Намерих го. Къде е? Базата се. Бяга, той ще избяга, взех две легендарки. Умрях! Добре, Той ама се. как? Взех две Той се легендарки, паза. умрях, бе. Чака като паднеш отгоре да Наук мен ги взе. Как ма уби бе, копеле мама ти? То се хак, някой да го репортне. Джаспер, какво взе? Две Чай са. имаше. Кал... Защото аз взех две. Тук има един. В тунела. Я му кажи името на това. Бързо, бе, Е, човек. той Everybody е кафе. 5 пъти ме взе през стена, не ме вижда дори. Еш, леко. Не има така... Охо, мамата ти. Пресрещам. РС, охо, край вече. Ще вземам бързи снайпер. Вече му... Е, аз ги бутам с ръка, човек, да мога да излезнат по-лесно. Мама ти чакал, че 3-1. Ела тук те е семката щафана. Не мога с калашник. Крис, колко легендарки Мама са ви на път? чакали 4-3. Прекалено много. Я ти пах под Каталина, къде си? Намерих кемпъра.
Абе, добре бе, този е число хак, как бе знае къде съм всеки път бе? Не, има бък, който се виждаш през стената, просто сървър